Причината преди всичко да направим това е, че в Софийския университет днес започнаха подобна акция срещу мафията в образованието. Така разбирам аз. И съвсем естествено е това да се случи в други университети. И това е общо взето. Те окупират една аудитория от университета, в която преподава техния преподавател Димитър Токушев, шеф на Конституционния съд. И естествено е ние да ги подкрепим, тъй като сме всички заедно. Ние се борим срещу мафията и трябва да се борим по всякакви начини. Кога сте решили това? Кога го решихме? Да. То стана съвсем естествено. Просто тръгна така, когато се случи в Софийския университет, просто тръгна и нататък. И решихме, че така. А пък тук виж и по другите университети. Моето мнение е, че е редно вече студентите се включат в ситуацията, защото това не може да продължава вече. 4 месеца е прекалено. Показваме, нали, т.е. Софийския университет, в частност и студенти от Нова Български, показват, че има гражданска позиция в студентите и сме против това, което се случва. Съответно, нали, връзките с мафията, назначението на Пеевски, връщането на Пеевски в Народното събрание като депутат от Конституционния съд. И чакаме отговори. Това е. Ние си задавахме въпросите към преподавателя от Софийския Токушев. Чакаме отговорите от него.